Сега, искам да подхванем една друга тема, тъй като има развитие с скандала, който е свързан с новия премиер на Северна Македония Мицкоски. След като ВМРО първо реагира на неговите декларации в първото му интервю, че няма да включи българите в Конституцията, нещо повече, надява се да разговаря с Борисов, защото с него можел да разговаря. Имаше реакция от страна на Европейския съюз, имаше реакция в Българското външно министерство. Слава Богу, реагираха. Днес президентът Радев направи много остро изказване, обаче Мицкоски отговори, така че ще ви занимая съвсем кратко с тази история. Нека да покажем Румен Радев. Зрителя ще трябва да почака малко, защото бих искала да развием малко тази тема. Румен Радев очаква България да реагира на Мицкоски. Президентът Радев беше повече от лаконичен за това изпада ли българската политическа система в нова конституционна криза, след като се срещна с Итана и Величие. Тук са говорили възможностите за правителство. Радев коментира и напрежението между България и Северна Македония след думите на премиера Християн Мицкоски, че докато той е министър-председател, няма да позволи български диктат. Според държавния глава, в този момент маските окончателно са паднали. Новото правителство в Република Северна Македония показва, че се страхува да признае съществуването на българско и българин в Северна Македония, изтъкна Радев, напомняйки как е отстоявал позицията си да бъдат вписани българите в тамошната конституция. Цитирам, това е политика насочена срещу европейските принципи и решения, срещу поетите от РСМ международни ангажименти и срещу собствените и граждани, каза Радев. Той очаква бързи действия от страна на българското правителство и европейските партньори на България за отстояване на европейските принципи и норми. Ако Европейския съюз не се ангажира с европейските перспективи на Балканите, то рано или късно Балканите ще изправят Европа пред балканизация, каквото и да означава това, предупреди Радев. Сега, Мицкоски е отговорил след това изявление на президента. Ето какво е казал. Значи, като заглавие 24 часа са сложили, премиерът Мицкоски нарече западната част на България Пиринска Македония. Този изключителен наглед продължава да се упражнява. В Македония има българско малцинство и ние го признаваме от началото на 40-те години, каза днес премиерът на Северна Македония Мицкоски. Той нарече западната част на България Пиринска Македония и добави, че в 21 век се извършва асимилация на македонците в България. Цитирам, Мицкоски признава ли, че има българско малцинство в Македония или граждани, които казват, че са част от българската общност в Македония? Мога да кажа, че съм казал, че да. Ние като държава от началото на 40-те години на миналия век ние признаваме малцинствата и не оспорваме правото на нашите съграждани, които се чувстват българи и да се декларират като такива. И това е факт. Но да видим сега какво се случи в историята с източната ни съседка. И ако се върнете към 40-те години и видите данните от преброяванията, които са правени през този период и началото на 50-те години, ще видите, че няколко стотин хиляди граждани в източната ни съседка се декларират като македонци. В края на 40-те години на миналия век, десетки учители от Македония в Западна България, в Пиринския край на Македония, преподават на македонците на македонски език, за македонска история, за македонски обичаи, организират се театрални представления, които тогава българските власти, благодарение, че се провеждат такива политики, това право се заличава и премахва, по-късно и се създава разочарование и тиха асимилация на македонците в западната част на България, в Пиринска Македония. Жалко, че това продължава 21 век, казва той. Как ще цитирате? Жалкото в цялата история е, че ние дълги години обясняваме, предупреждаваме, казваме колко опасно е дигането на ветото за членството на Македония в Европейския съюз. Само че хора като президента, хора като Тошко Йорданов и да не изброявам всички по веригата, дигнаха ветото. Защо се стигна до дигането на ветото? Сега ли разбрахме, че Мицковски е сръбски агент? Сега ли разбрахме, че ДПМН е просръбска партия?
всеки един човек, който има елементарна култура по темата Македония, не чисто исторически, говориме чисто за развитието на Македония последните 10 години, го знае това нещо. Но той не открито трябваше... говори в това си изявление е за македонско младсинство. Той не е спирал да говори антибългарски. И няма и да спре, защото това е единственото спасение за великосърбизма в Македония. Друго спасение няма. Но за съжаление ние повярвахме, не ние от ВМРО, а тук някои продажни политици повярваха, че като плана Макрон влезе в действие, някой си щял да го спазва. Никой не го интересува нито в Белград, нито в Скопие в момента плана Макрон. Тя ги интересува единствено и само воденето на антибългарска политика, защото именно македонизма е създаден на основата на отричане на българщината и на антибългарското. Господин Мицковски цитира факти, които са от едно единствено преброяване, което е края на 40-те години в България под диктата на червения бутуш. Като иска да цитира господин Мицковски, да цитира до 45-та година за всички документи, свързани с етническия състав на Македония. Не само Вардарска, не само Пиринска, не само Беломорска. Трите дяла на едно. А и не само, и Косово, и Албания. Насякъде се говори за българи, и то не за малцинство, а за основното население на тези области е българско. Сега, освен това, той се държи изключително грозно. Казва, че това, което ние правим, не е добросъседство, а срамота. И нарича Радев последния начин. За съжаление, този тип политик като господин Радев е отречен. Господин Радев сам си е послал така чергата. Пак казвам, всички ония политици, които редяха плана Макрон, които убеждаваха българския гражданин, пак се връщаме на българския гражданин, колко добре било именно да се дигне ветото, те ще ли да приемат всичко, което им се каже от Европа, глупости. Кога нещо Сърбия повече... нещо е приемала от Европа? Те дават, Мицковски дава в тези изявления ясна заявка, че той ще се бори в Европейския съюз ние да признаем македонско малцинство, че това е неговата цел. Той даже споменава днес в това изявление, което е насочено срещу президента Радев, че имало в съда по правата на човека в Страсбург потвърждение за това, че има в България македонско малцинство, тъй като били издадени 14 присъди от съда по правата на човека, пак че в България напомням, има такова малцинство. Че по конституция в България малцинства няма. Така че да почнем от там. Никой не може да говори за македонско малцинство. Той ще поиска ние да си променим така, конституцията, както ние искаме. Коминтерна след 34-та година се опитва по всеки един начин да изнудва България, да натяква на България, да налага на България след 44-та година на сила създаването на македонска нация. Но всяко нещо, което се е случило в историята на сила, има давност. И по един и друг начин историята го коригира. Така че албанците ще коригират много неща в Македония. И те ги коригират. Въпросът е ние дали ще защитим българския интерес в Македония, именно господин Радев и всички изброени преди това, или ще продължиме да чакаме на Европа или някой друг да ни свърши работата. Ако ние сами не защитаваме българските граждани в Македония, ако ние сами не се опитаме по един и друг начин да помогнем на нашите сънародници там да защитят правата си, да им намериме работа, да им намериме подходящо образование тук, а не само да обясняваме, че и да си затваряме очите, че видиш ли във всичко е добре по Вардара, нямало насилие над българи, а там всеки един, който дигне глава и каже, че има нещо общо, дори баба му, дядо му или някой друг е българи, най-малкото ще бъде изгонен от работа. А основно хората в Македония работят на държавна работа, защото там друга работа няма. Там частният сектор по един или друг начин е на много ниско ниво. Там е основно държавният сектор. И докато България няма държавна политика, не говориме само за политика на ВМРО или на някой друг, а на българската държава, както имало политика до 44-та година,
сега да има същата политика към българските малцинства, не само в Македония и Западните покрайнини, където Сърбия продължава да ликвидира българското малцинство там и от едно 100 000 българско население на Западните покрайнини 40-те години края, сега в момента трудно може да се брои над 20 000 население, защото то е дискриминирано, бито, мачкано, гонено. Благодаря ви. Така че за това не да говорим и не да излизаме след дъжка чулка, а да имаме постоянна линия по темата Македония, по темата Западни покрайнини, по темата български национален въпрос и българската държава да почне да защитава българските граждани, както вътре, така и навън. Благодаря ви много. Както Мицкоски е казал, че няма да клекне пред България, ние пък нека да кажем, няма да клекнем пред Мицкоски. Ние, за съжаление, не клекаме пред Мицковския, пред Европейския съюз. Затова крайно време е да не клякаме, а да застанеме, както са заставали нашите деди. Благодаря много. Благодаря и на вас, че бяхте с нас. Съжалявам, че не можахме да пуснем повече зрители. Вие останете с Телевизия България 24.